е широко обсъжданата тема за искания вот на недоверие в сектор сигурност. Всички партии, които се обединиха за да подкрепят тази вот на недоверие, явно използват късата памет на хората. И нека да сложим в Натимида, която знаете е с превръзка на очите, и да видим от една страна какво беше. Имаше поръчкови убийства, имаше отвлечения, имаше несигурност, скандали в МВР, нон-стоп. Какво имаше доклади от нашите евроатлантически партньори, които бяха особено негативни? Какво имаме сега? Прекратени поръчкови убийства, прекратени магистрални обири, прекратени, как да кажа, октоподи, прекратени обществено обсъждани теми във връзка с сигурността. Имаме доклади от нашите евроатлантически партньори, които са положителни и окуражаващи. Ето, видяхте и вчера, министър Цветанов беше в Германия, също беше абсолютно подкрепен от нашите колеги там. Така че, като сложим наистина в кантара на Тимида, просто от едната страна ще натежи толкова много, че не виждам техните аргументи, с които поставят този вод на недоверие. Всъщност, какво може би искат? Може би искат да пуснем абсолютно всички задържани лица, да може да се върне стария ред. Искат дестабилизация на това правителство, не за да падне, а за да почне да се пазарят с него и да се слагат министри. Предполагам, някои от тези лица, които в момента са подкрепили именно този вод на недоверие. Това мога да ви кажа, че категорично няма го допуснем. Категорично мога да ви кажа, че правителството на ГЕРБ не приема тези мотиви за вод. Смятаме, че сектор сигурност е един от най-силните в това министерство и това е оценено от нашите евроатлантически партньори. Защото всички си спомняме какви скандали имаше и преди. Знаем какви велможи вълнееха в различните градове, които буквално ги бяха приватизирали и как това министър Цветанов се противопоставя на всичко това. Така че категорично смятам, че този вод е един измислен вод, който иска да дестабилизира правителството. Да, слушам. Има обаче ръст на битовата престъпност, която най-силно засяга българските граждани и вашите избиратели. Ами вижте, този ръст на битова престъпност, знаете, във връзка с кризата, която спохождам, мога да ви кажа, че съпоставяйки се в Европа, мисля, че този ръст на битовата престъпност не е много по-голям, отколкото в Европа. Така че аз категорично не го приемам това и мисля, че са взети мерки по места и това категорично ще бъде прекратено. Но това отгоре е с закона за управление на отпадъците, мисля, че ще прекратим много и във връзка с тази мафия, наречена изкупуване на вторични метали. Синята коалиция лично можем да чакаме кадрови промени. Кадрови промени във вътрешното министерство, това решава вицепремиерът Цветанов, дали ще има някакви кадрови промени. А по принцип, знаете, че министър-председателят е казал, че всички трябва да течат в един крак с него. Аз съм сигурен, че министър Цветанов тече много добре. Това се питах точно за министър Цветанов. Възможно ли е да стане вицепремиерът, да не е министър? Парламентарната група категорично подкрепа министър Цветанов. Господин Николов, синята коалиция също обаче иска оставката на вътрешния министър. Те все пак имат заместник-министри в кабинета. Нека се запитаме синята коалиция, кой поведе тази борба срещу министър Цветанов. И всъщност, кой се показва и зад Доган, и зад Станишев. Именно лицето на господин Костов. Така че трябва да питате него като сестринска партия, защо такива огромни атаки има срещу министър Цветанов. Защо според вас? Трябва да питаме него защо. Ние просто не приемаме такова поведение на една членка на Европейската народна партия. Може би това, което казах, може би дестабилизация на правителството и пазарене. Ама те имат за министри, защо трябва да се пазарят с вас? Именно от 10-те? Ами аз не знам къде да са назначавали за министри. Но вие като сестринска партия, те казвате, че са ваша сестринска партия, но именно хората на Костов имат заместник-министри. Значи вие наистина като ГЕРБ и
господин Борисов, уважавате се, разбирате се, тогава какво искате да се... Не сме казали, че ние се уважаваме, но не казваме, че се разбираме категорично. Мога да ви кажа, че в правителството стоят експерти, които трябва да си вършат работа в сектора, в който са назначени. Ако те не си вършат работа, няма значение, че министър-председателя ги назначи. Той, разбира се, ще ги освободи. Това е негово право по конституция. Така че няма смисъл да търсите връзка в това отношение. Категорично съм, че няма такава връзка и мисля, че ДСБ не ги разпознават като свои. Как ще прогнозирате? Ще има ли предсрочни избори, ако нещата се развият така по-бързо, по-бързо? Не, категорично мисля, че няма да има нови избори. Аз ви казах, паметта на българския народ, който не е назначил, не е толкова къс. Те помнят какво беше и знаят какво е в момента. И мога да ви кажа, че в секторните политики има стратегии, които се спазват и все повече мисля, че българския народ ще усеща това, което се върши. И като икономика, и като сигурност.